И сега в Европа сутрин веднага ви осигуряваме анализ и коментар на събитията, ситуацията от Габрово и разбира се на това, което чухме и видяхме от извънредният брифинг. Разбира се, колегите от новините имаха грижата за това. От Габрово, кмета на общината и Томислав Дончев, представители на органите на реда, а тук в студиото е експертът по антитероризъм Христо Смоленов. Добро утро и добре дошъл, господин Добро Смоленов. утро на вашата аудитория. Хайде да се хванем първо за това, което чухме всички и видяхме от брифинга. Какво ви направи впечатление? Все пак имате опит в тази насока, експерт по антитероризъм. Много пъти сме си говорили с вас за зародиша на проблема, за бягане от отговорности. Тук какво чухме сега? Първо, свидетели сме на преломен момент. И това личи и от тона на кметицата, и от тона на вицепремиера. Аз не видях опит за замазване на проблема и затова ги поздравявам, че са застанали фронтално срещу този наистина драматичен проблем, за който предупреждаваме от толкова много години. А защо казвате преломен момент? Преломен е, защото имам надеждата, че държавата най-после ще осъзнае своите задължения към мнозинството, към населението, което е народ, което с труда си храни всички и държавници, и малцинства. Тоест, тук И не правим, това е заслужава. важно да го подчертаем, разлика между етноси. Не, Тук няма. не, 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 не. Затова искам определено да кажа. Аз съм дълбоко убеден, и казвам това не по задължение, а по убеждение, че не бива да разпростираме този натрупан гняв спрямо всички представители на ромския етнос. Напротив, има стотици хиляди цигани, които честно работят в България, хранят семействата си, споделят трудностите, които целият български народ носи на плещите си. Даже един достоен за изтъкване пример е европейския шампион по вдигане на тежести, Божидар Андреев, който е от ромски происход, но това не ни пречи с гордост да го схващаме като българин от ромски происход, прославил страната, решил да остане да се състезава за собствената си родина, а не за една добре плащаща и много добре стояща друга държава. Азербайджан, Не, което е предлагахме. много сериозна страна, с много сериозни традиции Традиции, в така е. Ами държавното организиране на важните това спортни е друг всякакви урок, други. от който държавата не бива да бяга, Ето ама. защо искам да кажа, че битката срещу този дефицит на справедливост, който е извадил габровските жители, 1000 души на площада, е много важна, защото той може да Този процес може да консолидира нацията и да освободи честно работещите роми от неприязанта, която не бива оптово да се проектира върху тях. Тези хора заслужават да бъдат защитавани по същия начин, както заслужават да бъдат защитавани жертвите на насилията на подобни криминално проявени, многократно проявили се криминално и въпреки всичко гледани с някакво странно нежелание да се занимават с тях съдебните власти. Големият проблем е дефицитът на справедливост. Бих казал, българският народ е лишен от правото на справедливост. Това право е доста по-важно, доста по-фундаментално от всичко това, което обикновено върви в репертуара на платените правозащитници. И виждате тук спонтанна реакция. Виждате обаче и респекта, който вицепремиера и кмета на Габрово демонстрират по отношение на това нарушено право на справедливост. Аз се надявам, че точно това е преломният характер на момента. Държавата почва да се замисля в лицето на някои, не всички свои представители, за това, че са необходими нови мерки, че са необходими система от мерки. И затова още веднъж ще кажа, че приветствам концепцията на другият вицепремиер Красимир Каракачанов за системно справяне с проблема, а не за козметично замитане под чергата на поредният инцидент, поредният скандал. Вижте, в Габрово има митинг и протестни шествия.
Но нима нямаше в Асеновград също такова нещо. Спомняте ли си случая, когато банда, организирана в гетото и ръководена от човек, който е подсъдим по делото за тероризъм в Пазарджик, нападна с хладно оръжие деца от отбора по гребане. Деца. Вижте, като че ли нашата съдебна власт се отнася с странно лекомислие към употребата на хладно оръжие и е склонна да я смята за едва ли не културна особеност на съответният контингент от хора. Господин Дончев ни каза, че невинни в тази ситуация няма. Какво обаче може да ни... Невинна е жертвата, например. Невинни са... Той имаше предвид очевидно и институции в по-голяма степен. Това имаше предвид, да. Въпросът е обаче какво може да ни коства това, че невинни няма към конкретни случаи, защото нека да погледнем и малко повече в детайлите. Малко по-рано кмета на общината Таня Христова пред колеги беше обяснила, че тези събития са знак за натрупано напрежение и институциите като цяло са позакъснели малко с реакциите. Въпросът обаче в самите детали на проблемите. Ромите ли, избиването ли или последвалото недоволство на хората, защото каква беше реакцията на органите на реда? Прибраха ги и веднага ги пуснаха. Ги, и после като и станаха хората, те ги прибраха. Това е традиционна практика и е не само за Габрово, тя е характерна за цялата страна. И тя в крайна сметка може да бъде обяснена, но не е оправдана с неблагополучие в самото законодателно оформление на действията на правоохранителните органи. Знаете ли, аз съм противник на тезата лош закон, ама закон. Бих казал, закон, ама лош закон е по-неморално отколкото другото. В крайна сметка, според мен, липсващата справедливост се корени, по-точно липсата на справедливост се корени в някои законодателни недомислия, които са направени като реверанс, като отстъпка пред едновремешната неолиберална истерия, която се опитваше да си създаде класа от онеправдани хора, за да ги ръководи по болшевишки начин. Боя се, че точно това е драмата на момента и на епохалния преход от краха на неолиберализма към нещо, което да бъде по-нормално общество. Мисля, че нашата правосъдна система е в дълг пред собствения си народ. Тя не може с такава лекота да санкционира с условна присъда опита за убийство, който беше в Войводиново. И много подобни неща, които се случват, рефлекса на българският гражданин. Идва от там, че многократно е виждал как на подобни типове им се разминава. И други сериозни пропуски, да. Нека да ви припомни неотдавнашния случай, в който заради грабеж и убийство на възрастна жена, сега не може да бъде заради неправилно събрани доказателства или какво там всичко направено. Е злокобен, бих казал. Да, не може да бъде повдигнато обвинение за убийството. Един формализъм, който в крайна сметка е безнравствен. Българският народ усеща накърнен собствения си суверенитет. В една велика книга, написана от забележителен френски мислител Сен-Ив Даведър, който е и теоретик на музиката и бил и министър на вътрешните работи, изобщо универсална личност от миналото, такива хора, че ли вече не се раждат, казва: за да бъде един народ суверенен, трябва да има в ръцете си три власти – образователната, икономическата и съдебната. Уважаеми зрители, аз ви питам смирено, коя от тези три власти е в ръцете на българския народ? Честният отговор е нито една. И в този смисъл, лишени от правото за справедливост, тези хора имат правото да протестират, но аз не по задължение, а по убеждение се обръщам към тях. Да се предпазват от провокации към насилие. Вероятно, да не се конфронтират такива, с органите, с жандармерията, полицията, защото от другата страна на тази бариера може би имат самишленици, които там защитават формалните и реални устои на едно държавно съществуване. И още нещо. Моля ви, не се превръщайте в
противници на собствената си кауза. Вие сте там, за да протестирате за повече справедливост. Не позволявайте някой да ви подведе към нарушение на справедливостта спрямо другите, пък макар и от друг етнически происход. Те са български граждани, те един ден могат да прославят България, както Божидар Аврам. Точно така, Божидар Андреев, европейският шампион по вдигане на тежести. Да припомня на нашите зрители и слушатели, в студиото е експертът по антитероризъм Христо Смоленов. Господин Смоленов, обаче още малко, понеже експерт по антитероризъм. Да. Имаме си служби, имаме си местни власти, имаме хора, които са регистрирани под някаква форма с прояви извън закона и друг път. Къде стоят всички? Защо не ги наблюдават? Ние, ето, вие понеже споменахте другият ни вице-премьер, депутати от ВМРО от този регион, да. Тук в нашото студио казаха, напоследък стават интересни процеси в Габровския регион, раздвижване има в тази посока. Добре, къде са? Защо не ги следят? Нали това е ролята на службите? Или има нещо умишлено в цялата тази история? Или не му пука на някой? Ето тук идваме до големия проблем и до причината аз да съм тук и да говорим за тези неща, които приличат на битов тероризъм, но се коренят много по-дълбоко. Страната ни е подложена на ерозия от сили, които искат тук да няма граждански мир. Страната ни е в полезрението на действия, които са диверсионни. Страната ни трябва да се пребори с проблемът на гетото, защото в гетата има развъдници на тероризъм. И тези развъдници функционират вече на индустриална основа. Подхранват се с финанси отвън, с проповедници отвън, с медийно внимание и обезпечаване с помощта на едни или други добре платени наемници, па макар и адвокати, които като екипи са на бързо повикване, за да извадят от неудобното положение всеки подобен провинил се или престъпник. Странна симбиоза. В гетата се генерира тероризъм и нещо повече. Агресията, която проявяват някои представители на ромският етнос, подчертавам, някои, не всички, но е толкова грозно всичко това, което виждаме, толкова грозно е нападението в Асеновград, толкова грозно е нападението в Войводиново. Зачестяването на тези примери... В Смолен има подобен... В Смолен имаше убийство, което беше замазано. Подобен случай. И съвсем скоро пак подпинали, айде, пияни роми... Проблемът е, че насъскването на тези младежи от ромски произход става целенасочено и става в рамките на едно упражнение по генериране на терористични нагласи. Това е другият момент на политическото лицемерие, защото те ще бъдат пак призовани съвсем скоро да си упражнят правото на глас по един или друг начин. Нали не си мислите, че сега няма да бъдат използвани? Някой иска да ги използва в качеството на електорален башибозук. Някой иска те не да упражняват цивилизовано право на участие в демократичния процес. Някой иска те да разклащат, да ерозират именно цивилизованият характер на нашето общество. И затова аз бих казал, битката за интегрирането на този жизнерадостен и доста жизнен етнос е чрез цивилизоването на отношенията към тях и от тяхна страна. Точно това липсва в много от прехвалените стратегии за интегриране, декади, които погълнаха почти милиард, без да има резултати, напротив, създадоха една много опасна нагласа за безнаказаност в някои от тези хора. Подчертавам, не работещите, не трудещите се сред тях, защото и да си спортист, си иска огромен труд. И да копаеш някъде, си иска труд и отношение към труда. Мисля, че образоването на този така голям контингент от хора, трябва да върви ръка за ръка с трудова дейност, с увличането в труд. И в този смисъл приветствам предложението на габровската кметица, която забелязахте ли, че постави въпроса и за административно наказание трудова дейност, за да се избегне тази абсурдна ситуация, да се налагат глоби, които никой няма да бъдат събрани и с които общо взето ни се подиграват. Битката в момента е за нормалност.
на човешките отношения. Битката е наистина да няма привилегировани и пазени едва ли не като рядък био вид. Хората все едно от какъв религиозен или етнически произход са, в рамките на нашата страна са български граждани и държавата ни е длъжна да осигури за всички тях справедливост, което означава и достъп до труд. Ето затова смятам, че най-голямото престъпление на неолиберализма, който сега се опитва да флиртува с тези хора, беше, че отрече правото на държавата да създава работни места. А що за престъпление ще е, ако се окаже, че в момента имаме отклоняване на вниманието по някакви си подбуди, да не ги назовавам, от други важни теми? Помните, че в това студио говорих за стратегическата провокация по оста Турция-Европа. Ние сме на топа на остата в буквалния смисъл на думата. И ние трябва да посрещнем геополитическите сътресения, някои от които са равни на земетресение с голяма тектонична мощ. Аз имам предвид и вътрешно политически. Трябва да особеност. Ги посрещнем с особена консолидация на българският фактор. Българският фактор на Балканите изигра вече уравновесяваща, и то стратегически уравновесяваща роля. Това не се харесва на определени среди, които биха искали тук да върлуват Дали и Кърджали, тук да се стига до етнически конфликти, тук да има граждански сблъсъци. Тук на Балканите това вече се е случвало и отново забележете отприщването на мигрантската вълна към Северна Македония. Беше опит за нанасене на удар в най-слабото място на веригата на балканската солидарност срещу демографската агресия, която идва. В този смисъл бих казал, че отговорното отношение на държавниците в България би трябвало да посрещне с цялата сериозна мобилизираност отношението на хората, което се проявява под формата на гняв. Този гняв може да бъде превърнат в воля за промяна. Мисля, че промените са вече до такава степен назрели, че ако не се състоят, липсата им ще води до загнояване. Мисля, че в момента се решава съдбата на нашата страна и на Балканите и ние не бива да се поддаваме на стратегически или тактически локални провокации. Пример има ли откъде да вземем в тази посока? Примера трябва да го вземем първо от собствената ни история. Аз ще кажа нещо, което ще ни върне в руско-турската освободителна война. При атаките срещу Плевен от страна на руската армия, в атакуващите редици имало японски самурай. Неговият меч е в музея на Шипка, където е и пушката на моят прадядо, който, между другото, като опълченец с два кръста за храброст, е и почетен гражданин на Габрово. В опълчението на България е имало и турчин. Дори само този факт трябва да ни покаже, че към нашите съотечественици трябва да се отнасяме като сънародници. Народа не е една затворена етническа група. Народът се състои от цяло многообразие, от етнически и верски компоненти, които трябва да бъдат синтезирани. И това е ролята на държавата. Аз призовавам българската държава да влезе решително в своите функции, да влезе и в гетата, а не да допуска гетата да влезат в държавното управление. Ето така, така да приключим. Благодаря ви. Христо Смолянов, Европа сутрин продължава само след малко.